за връщането на Александър Любенов, който изтърпя своето наказание, след като получи червен картон срещу Созопол. Така че днес той застава под рамката на вратата на своя отбор и топката, ето че още в началните секунди стига до него. Но трябва да кажем, че изчистването не беше твърдо убедително от страна на Любенов, но все пак успяха гости да се справят с тази ситуация. Но ето че сега Хебър щеше да е трети с пункт повече от Курти Слоге. Поредно центриране е Борислав Стойчев 1-0, само че има засада. Този гол няма да бъде зачетен. Но ето че настойчивостта на спортист даде резултат от гледна точка на това и тъч за спортист. Хубава възможност изглежда да е тази, по-скоро обаче двама футболисти на домакините си попречиха тук, отколкото да си помогнат. И задачата за Александър Любенов стана много лесна. Ето още нещо, това подаване на Диан Христов и тук виждате как и Анакиев и Валентин Йосков тръгнаха да атакуват. Но тогава два пъти пазарджишкия отбор е гостувал тук. Веднъж спечели с 2-0 и веднъж резултата беше 0-0. Ето че сега Хебър открива. Ето че след тази неточност, която се получи в защитата на спортист, Георги Търтов успява да отбележи. Макар че имаше защитник на спортист, който прати топката във вратата си, а това беше Богомил Богомилов. Това попадение би следвало да бъде записано на името на Търтов, защото удара беше в очертанията на вратата. Ето още веднъж какво се случи. Тотално забравиха сякаш за това, че Търтов би могъл да изкочи зад гърба им бранителите на спортист. Позволиха му да се измъкне. Стефано Кунчев тръгна да излиза, за да пресрещне атакуващия футболист на Хебър. Правилно не се хвърли, може би, вратаря, защото знаеше, че ако го направи, много е вероятно да извърши нарушение, да се стигне дори до червен картон. Опита се все пак да скъси ъгъла, доколкото е възможно. Но щатни изпълнител на статичните положения Кристиян Кочилов. Центрира на Диан Христов 1-1. Ето че резултатът е изравнен. Диан Христов за пореден път се оказва ключовата фигура за състава на спортист Своге. Много е опасен той при статичните положения. Много е опасен при играта с глава. И ето че го доказва отново. Точно това предполагаме е била и целта на Ивайло Василев. Максимално бързо да се търси изравнително попадение, за да може спортист последствие да погледне и към обрат. Илиев. Тонев. Светелин Тонев стреля. Много красиво изпълнение на Тонев. Над вратата обаче. Това беше хубав момент в матча. Ако се бе превърнало в попадение този удар на Светелин Тонев, щеше да е нещо много красиво. Иначе разбира се, че няма как да говорим за нарушение в ситуацията, която предхождаше този удар. Богомил Богомилов игра чисто. Но тук действие в матча. Последни 5 секунди. Тонев. Не знам дали ще има време за последна атака. Не. Ето го последния сигнал на Неделчо Гаджолов. Спортист Своге и Хебър дадоха начало на 27-я кръг във втора лига с равенство помежду си 1-1. Георги Търтов открива 23-та минута за Хебър. В 48-та Деян Христов изравни. И двата тима имаха своите шансове да стигнат и до крайния успех. В крайна сметка обаче поделят точките. Спортист Своге, Хебър 1-1.